Ja, Jungs. Auch mal überlegt, Was soll ich machen? Nein, man Platzflitzen. Wollen wir Flitzer machen? Das sind winzige Käfer, die zerquetschen wir. Geil, Digga, let's go! 6. Iniesta. Iniesta. Und das Tor ist ein Riese. Ein Hügel. Wow. Много добре. Днеска ще вкара ли го? So einfach ein paar Treppen. Викам на 15 години в Дортмунд. Вече му 4 гола за 19. Добре. От 15 до 19. Отдела и Галакси, отдела и Галакси, баща му го взима Дюселдорф на работа и той идва. И уж за Фортуна, обаче Дортмунд го дърпат последно. Са по-удари всички с номер 20. Некъв Метис Алберт. Ево там. Някой гледа сега църно. Кафяв е малко. Ево там. Сладко. Той си изглежда по-малко. Да, той си такъв по-малко, по-слабички. На ръст не ли много? По-сух е малко. Който на 15 години го докарват там. Той след 2 години ще е машина сигурно. Да, се контурзи. То... Кемпъл дали ще играе тук? Той сега при нас при големите в резервите си. Те няма други футболисти. Nein. Oh, wir sind so kacke gefahren. Да, ще ни прави разправят. Защото това не се оправи. Не бе, днеска моя група. Не е играл, не е тренирал. Къде днеска с кой снимах? Не, къде? На мен снимахте ли? Голям си човек. Нямаше много охрана. Имаше. Аз първо охрана да идех. Седи много яките на Барселона. И защото бяхме с едно приятелче, той дошъл от България и се развител яки да имат. И се размяна в порта ми минава от тук. Си ти видя това кой е? Това не е било в порта, това да се кой пича с и се размяхме и вика, що не се снимахме и той е неудобно. Вика, Маре, направихме на рунда и от другия се бил. Пича. Вика да не е изнервен, че той в момента... Даже му стана неудобно, че яде. Вика, Аре.